Дуспа, която в крайна сметка бе превърната от попадения от Кирил Десподов, за да намали Лудогорец изоставането си на две попадения. Човека, който извърши това нарушение, със сигурност обаче няма как да помрачи представянето му днес. Светослав Дяков, бившия капитан на Орлите, сега носещ герба на Пирин на гърдите си, е готов да говори за това. Нека чуем каква е неговата оценка за внушителната победа на благоевградчани днес. Светло, десетки победи имаш в Разград, но първо ще обърна внимание на Пирин, защото той е заслужен с оглед на вероятния матч, който изиграхте. Как изобщо успяхте да се дигнете в последните два матча и след уволнение на треньора да вземете 4 точки от ЦСКА и Лудогорец? Първо искам да кажа, че в Пирин има много добри футболисти в Разград, наистина. В началото тръгнахме доста слабо сезона с оглед на класата, която имаме. Но не случайно казвах, че този отбор може много повече. Може да се надиграва с всеки един отбор в България. Разбира се, днес така играхме с изключително силен съперник. Знаехме, че нашите шансове ще бъдат повече на контратака и така с оглед на добрите ситуации, които имахме, спечелихме, но така трябва да има едно уважение към Лудогорец, който толкова години показва на много високо ниво. Всичкия този индивидуален опит, който имате, доколко ви държеше спокойни дори в най-тежките ситуации преди двата матча, за които говорим последните два? Безспорно опита помага, всяка една сфера е така. Ние доста от момчетата в този отбор имаме доста сериозни мача с гърба си. Минали сме пред доста тежки периоди, по-тежки от този, който е в момента, така че не ни притесняваше нищо, ние знаем, че имаме качество. И с ЦСКА и с Лудогорец, които за момента са така първите два отбора в България, показахме, че могат да играем добър футбол. Надявам се така да сме върнали малка част от доверието на българските фенове, тъй като знам, че ги разочаровахме с игрите до момента, но аз съм сигурен, че Пирин ще изглежда много по-добре през втория полугодие. Убедени сме, че сте си вярвали в победата днес, вярвали сте, че имате шанс за нея, но доколко вярвахте, че може да вкарате 5 гола в Разград? Не, това е абсурдно да сме вярвали, че вкараме 5 гола. Аз съм бил тук дълги години, мисля, че няма отбор, който вкара 5 гола в Разград. Няма. Не се сещам, но съм почти сигурен, че няма, да. Така че случи се, това е просто един матч. Това не трябва пак да казвам да умножава на така труда, който влагат в Лудогорец. Така имат си може би техните проблеми, но това е най-добрият отбор в България към момента и все пак трябва да отдадем заслужените на тях. В каква степен имаше един момент, в който прекалено много ти се струват головете, изправяки срещу бившия си тим? Наистина, когато стана 0 на 4, 70-та минута, си казах, хубаво, какво става? Наистина, но аз съм щастлив сега. В момента защитавам света на Пирин. Лудогорец ми е дал много име на сърце, но в момента съм в Пирин и така се радвам най-вече за това, че успяхме да вземем ценните точки, които така да ни доближат малко повече до другите отбори, тъй като пак казвам, въобще не отговаря точкови актив на класата, която има в нашите съблекаване. Благодарим и успех на Пирин. Благодаря ви, всичко най-хубаво. Благодаря. Макар и носещ не фланелката на Лудогорец към момента, вероятно една от най-щастливите победи в кариерата на Светослав Дяков е днешната и е с екипа на Пирин съответно, който той носи.